Новият кмет на Варна Иван Портних положи клетва на тържествена сесия на Общинския съвет. Той започна мандата си с уточнението, че всеки един варненец е негов работодател, а първите задачи, с които се ангажира, са запазване на морската градина, решаване на проблема с бездомните кучета и намаляване на ВИК авариите. Един от първите въпроси към новия кмет беше: ще има ли коли в морската градина във Варна това лято? Той стана актуален отново, след като административният съд отмени забраната на бившия кмет Кирил Йорданов. Бариери и бетонни колчета спряха безразборното движение на коли в морската градина на Варна по заповед на кмета миналото лято. Компромис беше направен само за зареждането на заведения сутрин между 6 и 9 часа. Наематели, концесионери и търговци обжалваха заповедта и почти година по-късно съдът я отмени като незаконосъобразна. И днес бариерите обаче спираха колите, а мненията на варненци бяха различни. Защо да не се влиза? Вие сте таксиметров шофьор, това ще облекчи ли вашата работа? Естествено, че да. Ами за мен това не е правилно, понеже тук е пешеходна зона, независимо, че не съм от Варна. Това е нелепо. Това е единственото, което имаме за майки с деца, както виждате, тротуарите са. По всякаква критика. Падането на забраната може да се обжалва в 14-дневен срок. Още днес обаче новия кмет на Варна беше категоричен, че коли в морската градина няма да има. Ще се запозная детайлно. Следващата заповед ще бъде направена така, че да не бъде предмет на обжалване или отмяна. Категорично в морската градина движение не трябва да има. Това е моето мнение. Кметът допълни, че предстои да се изготви и нов устройствен план на парка и, както е в повечето държави по света, коли в него да не се допускат.